И моля да не извините, но имах питане от трибуната. Целта на тези срещи, които вече проведохме с част от парламентарните групи, е да се опитаме в ситуацията, в която сме изправени пред удължаване на бюджета за 23-та със същите параметри от 22-та, да търсим съгласие между първо и второ четене да го подобрим. За нас е неприемливо да остане в същите параметри, особено що се отнася до социалната част. Имаме предложение да обсъждаме заедно и да постигнем минимум мнозинство, за да избегнем популизъм, спорове излишни, наддаване между първо и второ четене, да постигнем мнозинство по различни предложения на различните парламентарни групи. Ние не поставяме нашите като единствени условия, разбира се. Подлагаме ги на дискусия и на разумно решение, което да осигури доходи на хората, да гарантира икономиката, но при условие, че не дестабилизираме финансовата стабилност и макрорамката на бюджета. Ние сме се подготвили с една презентация, в която правим сравнение на макропоказателите в Европейския съюз, в еврозоната и България. Напълно разбирайки, че сме част от Европейския съюз, че имаме свързана икономика, че процесите, които текат в Европа, неизбежно ще се отразяват и тук, както и нашите конкретни предложения по един социален пакет. Но ви предлагам да спестим сега презентацията, защото знам, че и вие бързате и долу тече парламентарен контрол, и ще ви предоставим на хартия носител да се запознаете с нея. Но в основни линии аз ще кажа няколко думи. Предлагам 850 лева минимална заплата, което представлява 50% от средната. И това е и европейското законодателство, и отдавна говорим за механизъм, по който да се определя минималната заплата, и това да бъде 50% от средната. Предлагаме майчинството да следва това, което направихме в предишния кабинет. С увеличението на минималната заплата да се увеличава и майчинството. Предлагаме да помислим за необлагаем минимум на прага на бедността, който за следващата година ще бъде 504 лева, за да помогнем на най-бедните. Минималната заплата е за работещите бедни близо половин милион. Ваучерите за храна да не се пипат, това е едно добро достижение за работниците, да не се намаляват. Имаме предложения за освобождаване от данък върху доходите на физическите лица на младите хора до 26 години, таван на цени на енергоносители, две степени на плащане, една за бедни хора, една за богати хора. Цялата ни социална програма е на ваше разположение. Готови сме с ваши предложения също между първо и второ четене да седнем и да разговаряме какво е възможно. Така че да бъдем в нормални граници на дефицит, да не се увеличават дълговете, макар че виждате, че в сравнение с Европейския съюз, с еврозоната, ние сме с отлични показатели за сега, но не искаме тази финансова дисциплина да се разваля. И да гарантираме подкрепата на икономиката и увеличаване на доходите на уязвимите групи. За нас е изненада и с това ще приключа, че служебният кабинет предвижда понятието енергийна бедност да влезе в сила от 24-та година. Това е абсурд. То до 24-та година кризата може да свърши. Ние настояваме за понятие енергийна бедност, което заедно можем да изработим още сега, между първо и второ четене, и да намерим начин да бъде финансирана тази част от обществото, които влизат в тези критерии. И другото, което служебният кабинет предлага и на социална комисия разглеждахме, прага на бедност от 504 лева да влезе в сила от 1 юли до година. Моля ви да помислим това да се случи от 1 януари. Защото от тогава са най-тежките месеци. Януари, февруари и март. След това вече. А и освен това, ако не постигнем съгласие за правителство, тези параметри ще останат чак до средата на годината, което ще бъде изключително изпитание. Особено за бедните, за работниците, за възрастните и за младите хора. Благодаря ви.